Здравейте! Сега ще ви покажа как се прави поръчка на Вертера. Влизаме в нашия личен кабинет ОС Вертера Органик. Отиваме на нова поръчка, избираме доставка до адрес и от тук ни прехвърля в новия кабинет. Отиваме в новия кабинет, който е БОС. Това е с нова операционна система. Тук можем да сменим езика на български, за да ни е по-лесно. Български. И създай нова поръчка. Тук излиза на моето ID обикновена поръчка. Продължаваме. Тук държава и град на получаване на поръчката. Оставяме София, защото склада ни е в София. Продължи и потвърди. И излизат поръчките. И тук в количката виждам, че има нещо. И ако това само ще поръчваме, можем да продължим напред. Ако ще добавяме още нещо в поръчката, можем да добавим, продължи и потвърди. Добавяме, а, да речем един гел форте, да речем още, за да се възползваме от акцията, можем да добавим няколко гела, да речем една череша и да речем един базов гел и да видим колко станаха точките в количката. Минимум трябва да са 20, за да се възползваме от акцията 3 плюс 1. Значи 19,89 ще добавим още един комплект и ако добавим 3 всъщност, ще получим и един комплект подарък. Ето, дава ни право да изберем един комплект. При 3 гела ни дава право да изберем от тази серия от продукти. Примерно от новите продукти избирам едно. Оформяне на поръчката и тук избираме куриер задължително и попълваме данните. Промени. Адреса е София, Варна. Така, Варна. Не е посочено. Момент само. Не го намери като град. Сега ще видим. Ето, намери го вече. Запазваме, че за Варна ще пътува пратката. И зарежда. Зарежда. Нещо обаче ми се струва, че заби системата. Толкова бавно да зарежда. Отиваме пак на нова поръчка. Продължи напред. Варна. Количката ни е пълна. Отиваме на нея. И тук така. Отиваме оформяне на поръчката. Избираме куриер. Така. Адреса, ето го, избираме го. Продължи напред. Така. И виждаме всъщност какво сме поръчали. Какви подаръци имаме и отиваме премени към плащане и де-факто отиваме към PayPal плащане и ни излиза да платим през PayPal, да си въведем данните, въвеждаме ги тук данните, плащаме като гост и това е общо взето.